Здравейте с отговори на въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Живко Димитров пита дали е възможно Ферари стратегически да не влагат всичките си усилия в колата, която правят в момента през 2019 година и да са насочили вече повече ресурси и мисли към автомобила за 2021 година. Честно казано, не мисля, че това е случая, който наблюдаваме в момента при представянето на Ферари във Формула 1. По-скоро си мисля, че в голяма степен Ферари насочиха много усилия и ресурси през последните две години, за да направят колата за 2019 година доста бърза. Нещо, което се случи в крайна сметка, направите, тя е пред всички останали, но губи доста в завоите. Не мисля, че Ферари вече са концентрирали своето внимание върху 2021 година, още повече, че правилата за 2021 година още не са съвсем изяснени. Да, окей, през октомври вероятно ще бъде поставена рамката или ако това не се случи, вероятно през ноември най-късно, но все пак ще бъде ясно горе-долу по какъв начин ще изглеждат автомобилите. 2020 година до година ще бъде година, в която реално автомобилите ще бъдат практически много близки до тези, които има в момента, тъй че Ферари не би трябвало да пропускат цели два сезона в формулата, за да насочат внимание към 2021 година. Още повече, че пак казвам, там правилата не са ясни. Влиянието им със сигурност при тяхното формиране не е онова, което Ферари имаше преди предишни подобни периоди в развитието на Формула 1. Тъй, че си мисля, че просто това, което изградиха като концепция, като автомобил за настоящия сезон, както и за следващия, беше планирано отдавна и идеята им беше много, много ясна. Аз мисля, че ние сме говорили неведнъж по тази тема за това, че Ферари се опитваха максимално да увеличат аеродинамичната ефективност на колата си, да стане тя по-бърза, да има достатъчно притискане, челното съпротивление да се намали и така нататък и така нататък. В крайна сметка постигнаха голяма част от целите, но за сметка на загуба на притискане и оттам недостатъчно добра работа с гумите. Още повече, че конструкцията на окачването малко изостана спрямо това, което имат преките съперници и така нататък и така нататък. Тъй, че Ферари си мисля, че не толкова вниманието им към 2021 година в момента чисто конструктивно е насочено, но по-скоро организационно бих могъл да се съглася, че 2021 година вече те я виждат като поне начин на работа, на структуриране на техническия отдел, който да работи по колата за 2021 година. В последния брой на списанието ние имаме една нова структура на Ферари с новите хора, които са взели новите позиции в формирането на управлението на технически отдел и тези хора вече са назначени. Т.е. те сега започват да работят, което значи, че реално ще видим резултат от техния труд през 2021 година. Но пак казвам, като завършвам въпроса, проблема им не е в това, че са насочили внимание към 2021 година, към това, че просто избраха вариант на автомобил за 2019-2020 година, който до някъде може би според мен не съвпадна в пълна степен с промяната при гумите. Оттам дойдоха много голяма част от проблемите им от началото на сезона, но като цяло колата аз не мисля, че изобщо постигна потенциала, който имаше в част от състезанията. Просто те трябваше да спечелят поне две победи в първата фаза на шампионата с автомобила, който имат, с всичките му недостатъци, но това не се случи по съвсем други причини. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.